на Църква Благодат. Тази сутрин ще разсъждаваме върху един кратък библейски пасаж в Евангелие от Лука, който съм озаглавил "Когато гръм удари, синовете на гърма". И преди да разсъждаваме върху него, ще го прочита, тъй като да може нашите умове да се насочат към този пасаж, познат пасаж, да не гадаем за какво ще си говорим. Направих си труда да прочита поне 5-6 превода на този пасаж на български. Накрая сравних с оригиналния текст, гръцкия, дословен превод, тъй като особено някои части и идеи на този пасаж са важни за това, което той иска да ни внуши. Да може да отворите своите Библии в интернет или книжен вариант на Лука 9 глава, 51 до 56 стих. И аз ще чета, но малко по-различен текст, защото съм направил някаква смес от преводите, които разполагах. Лука 9 от 51 стих. Случи се, пасажа започва в оригинал с "случи се" и следващия пасаж започва с "случи се". Тоест имаме една случка. Една обикновена случка с няколко човека. Случи се и когато се навършваха дните да се възнесе, дните да бъде взет от света, той, Исус Христос, насочи лицето си да пътува към Йерусалим и проводи пред себе си пратеници, вестители, ангели, пратеник буквално е ангел на гръцки, които отидоха и влязоха в едно самарянско село да приготвят за него. Но там не го приеха, защото лицето му беше обърнато към Йерусалим. Или друг превод, защото имаше вид на пътник за Йерусалим. 54. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан рекоха: "Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както направи и Илия?" 55. А той се обърна и ги смъмра и каза: "Вие не знаете на какъв сте дух, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси." И отидоха в друго село. И разказа продължава с следващото "случи се", защото започва следваща случка. Тоест имаме един много кратък разказ за една история, за една опитност. Това си е опитност. Не мирише на теология точно, не мирише на доктринална подредба, мирише на опитност, която имат Исус Христос, част от Неговите ученици и част от самаряните, макар че те са по-скоро кулиси на историята, на заден план. Разбира се, тази история ни е позната. Яков и Йоан, тези ученици на Исус, те са много посветени, много ревностни ученици. На много места са наречени "синове на гърма". Не съм сигурен дали са наречени така заради този разказ "синове на гърма" или защото принципно са си такива биле. Дали с такъв сангвинистичен темперамент, който избухва на всяка крачка и бързо реагира, както Петър, или
са наречени точно заради тази история. Когато гръм удари, между другото, това заглавие се помни лесно, защото предполагам, че знаете, вие сте литературно грамотни хора. Това е една пиеса от Пейо Яворов, има такава. Даже миналата година имаше представление в Народния театър. То периодично, може би на няколко години си има, защото е една от така значимите пиеси или театрални постановки, които български автор е написал. В случая поета Пейо Яворов. И в нея се разказва за премеждията или разпада на едно семейство, или колизиите, трагична буря, през която минават взаимоотношенията на хората в една среда, в едно семейство, мога да кажа в една църква, когато научат разни неща един за друг. И това много ми прилича и на историята, която евангелист Лука ни разказва. Обикновено, когато имаме една тясна група, едно семейство, една църква, хората казват, това, което се случва вътре, не се изнася навън, нали така? Ако аз сега ви разкажа как сме се били не сме се били никога, но с дъщеря си или с... това е нещо, което не се изнася навън, принципно остава си в семейството. Евангелския разказ ни провокира с своята супер откритост. Много странно, на пръв поглед. Исус Христос или Божието Слово не спестява нищо. Обичаният ученик, другият ученик, братята, не им е спестено нищо, което те казват, което мислят, начина по който действат. И пак си остават последователи на Исус. Тоест няма тази лъскава окраска, едно станиолче на бомбонките отгоре, за да изглеждат те прекрасни, перфектни и да си кажем, това е вярващ човек, никога не пада, никога не казва лоши неща, винаги е прав. Евангелския разказ разказва какво се случва вътре в семейството. В случая в семейството на учениците, които буквално са такова, ходят заедно 3 години и половина. Кратък пасаж. Може би този разказ е един разказ с очакван край или с неочакван край, зависи, но забелязал съм, че има голяма разлика между това дали човек е жив участник или е читател на историята. Когато човек е читател на историята, като нас, и е чел 5 пъти, 10 пъти, може и повече, знае кое е правилно, знае как трябва да се постъпва и знае и правилните отговори. Нали така? Читателя знае правилните отговори и постъпва правилно. Обаче, когато сме жив участник на събитията, т.е. ако на нас се случи това, което Йоан и Яков преживяват, то е съвсем различно. Тогава не е много сигурно как ще реагираме, каква позиция ще заемем и как ще се прояви нашата духовност. Направих си труда да извадя какво означава понятието да падне огън и да ги погуби, да ги изтреби. И всички синоними на този израз са доста тежки като понятие в библейския разказ. Това означава да ги погълни огън, да ги унищожи, да ги погуби, да ги убие, да ги изтреби, да ги предаде на изтребление, казва един израз.
Силни думи. Принципно казваме, това не са думи или изрази, които е добре да употребяваме за други хора. Така ли? Добре ли е да се изказваме така за други хора? Макар че езика има много странни изрази, които понякога са доста тежки. Ти ме убиваш, примерно. Човек е казал две думи и ние така реагираме, или няма да казвам другите, защото не са много красиви, но сме свикнали с тях. Тук имаме едни вестители, пратеници на Исус Христос. Много е важно да подчертаем, че говорим за вестители, пратеници на Исус Христос. Дори Библията ги нарича ангели на Исус Христос. Всеки, който е пратеник, всеки, който отива да благовества, се превръща в ангел. Тоест, мисли нещо добро за света, мисли за спасението. Подчертавам го това, защото в случая това, което Исус коментира, се отнася за Неговите ученици. Не се отнася за другите. С другите ни е много по-лесно. Ще ви дам пример. Съвсем скоро в същия евангелски разказ, само няма и страничка по-късно, в 10 глава се разказва притчата за добрия самарянин. Тя е подобна на този разказ, между другото. Пак е свързана с самаряни и пак е свързана с това, кой заслужава да бъде спасен, кой заслужава да бъде погубен, кой е добър човек и кой е моя ближен. Разликата между разказа, историята с Яков и Йоан и притчата за добрия самарянин, че тя се отнася за други. Там питащият е богат младеж, тя се отнася за фарисеите, за садукеите, за левитите, за книжници, за свещеници, които чрез този богат младеж питат Исус: ти какво правиш всъщност? Ако ви интересува, това е 10 глава от 25 стих до 37, тази притча. Ти, Исусе, какво правиш? Правиш нова каста, ново разделение между хората, защото ние си имаме доста касти. Тук садукеи, фарисеи, още една деноминация, още една в повече, малко ли са? Моят ближен само този от моята каста ли е, от моята църква? Другия какъв е? Гледам, та събрал си ученици, едните са Йоанове, другите са твои, фарисеи, садукеи, зелоти, книжници, свещеници. Ти къде се нареждаш в тази група? Всъщност, това е въпросът към Исус. Тоест, ще имаме ли някаква близост, може ли да бъде ближен някой друг от другата църква? От католическата църква, от православната, той ближен ли е, какъв е? Но този въпрос го задават другите. Не го задават неговите ученици. Ще има ли ново разделение? Ние против тях, те против нас. Религия на противопоставянето. От поредното ултранационално крило ли си? От освободителите ли си? От по-умерените? Ултралиберален, ултранационалист? Как отговаря Исус в тази притча? Дава пример с един самарянин. Именно защото самаряните са били, така да се каже, нещо като най-омразните на правоверните юдеи. Защото езичниците поне са езичници, а пък самаряните са нещо като вярващи, ама не вярват както трябва. Различни от нас. Нещо като ние сме като елитна част, а те самаряните, така са мислили юдеите.
Те, самаряните, са утайка, селската част на обществото, което не знае как да вярва. Ние сме елитна градска църква, те са най-прости хорица. Не стига, че не разбират, ме се отделили от нас, вместо да следва това, което ние учим. Исус и двата пъти дава пример с самаряните в притчата за добрия самарянин. Самарянин е главният герой, се оказва добър, което не е редно за юдеите, един самарянин да е добър. А в нашия разказ Исус пътува към Йерусалим. Но този разказ вече е действителен. Той не е притча. Исус пътува към Йерусалим. И аз се чудех какво е това, щом пътува към Йерусалим, да не го приемат, но той текста ни казва, понеже той отива в Йерусалим на юдейските празници, когато се разровим в преводите, понеже отива на юдейски празници Исус, затова самаряните не го приемат. Той не е от тях. Той не отива да освещава техните празници. Той отива да освещава юдейските празници в Йерусалим. Има разделение между самаряни и юдеи. И тъй като пътува към Йерусалим за Юдея и да почита юдаизма, в очите на самаряните, те не го приемат. Ти не си от нас. Ти си различен. Ти не заслужаваш да бъдеш приет в нашия дом. А имайте предвид, вие го знаете, ние сме близо до изтока, тук, че в източното мислене гостоприемството, нали знаем, е най-важното нещо. Длъжен си дори врага си, който ти е враг, ако тази вечер няма къде да преспи, няма какво да яде, да го приемеш в дома си, да спи у вас, да го нагостиш. Така се мисли на изток. Даже е част от изискванията към вярващите да го правят. Длъжен си да прибереш скитник, да го поканиш у вас. А тук какви са тия самаряни, които си позволяват, тъй като Исус пътува за Йерусалим и отива на празник, отива на своята кръстна смърт, отива на след това възнесение, те да не го приемат. Ами справедлив е гнева на Яков и Йоан. Какви са тези хора, които няма да го нагостят и няма да може да бъде от тях? И сега се обръщаме малко към днешния контекст или към това, което е при нас. Като искам да го разделя условно на 3 малки точци. Едното е обществото в България, второто е църковното общество, то може да бъде широкото българско църковно, адвентно общество или църковното общество на църква Благодат, може да бъде. И третото е личното отношение, нашето лично, моето лично отношение или отношението на вярващия. Или скенер на самия себе си, да се взрем в себе си, да видим къде сме ние. Обществото в България. Отново напоследък тези тенденции бяха затихнали в българското общество, но напоследък отново се проявяват тези тенденции. Излязоха много проповедници, нямам предвид от такъв църковен амвон точно,
които сеят едно нещо в душите на обществото. Едно единствено. Разделение между хората. Забелязали ли сте го? Живяхме си в комунизъм, малко позаспали, така, общо взето. След това един малко в началото грозен преход на така наречени леко мутренски времена. След това едно хубаво време, така вече на що годе добро общество. И последните няколко години пак нещо почва да се счупва. Трябва да се делим ясно. На секти, на касти, на течения, на убеждения, тенденции. Ние против тях. Те са виновни за злощастията на страната ни. Навъриха са много проповедници, които казват: знаете ли защо България не успява? Има една причина. Трябва да изчистим тези. Да ги пратим в лагер, да ги изселим, да ги махнем и тогава милата татковина ще цъфне. Може да е на етнически принцип, може да е на принцип визия за живота, идеология, парадигма, която има другия. Няма значение. Всички сме от тук, всички сме родени тук, независимо от етнос или от група социална, или от политическа група, или каквато е да е група. Всички сме родени тук, но за да успеем, някои трябва да бъдат изчистени. И така ще дойде благоденствие. Разбира се, това не е нищо ново, това си е от Макиавели, от времето на Макиавели, който казва: ако искаш да владееш, противопоставяй хората един на друг. Ако искаш да владееш безпроблемно, вместо да критикуват теб, вместо да критикуват управлението, разделяй хората един от друг, нека се карат помежду си, нека да имат помежду си проблеми, нека се мразят един друг, нека се ненавиждат. И това е път към успеха на управлението. Миналото време също използваше този път за развитие на обществото. Светлото бъдеще, когато ни обещаваха, беше на този принцип. Има колаци, народни врагове, има някакви си тук аристократия, като ги премахнем тях. Има тук някакви богаташи, като ги махнем и всичко ще... Има народни предатели, като ги махнем. Селяни срещу граждани, интелигентни срещу прости. Тук някакви ми се правят на интелигентни, ама не са чисти доктринално, като ги изчистим тях, всичко ще бъде наред. И аз си мислех, че това е минало, а то се завръща. Един срещу друг, група срещу група, нетърпимо. То изглеждат като футболни фенове. Само, че при футболните фенове то малко е като на игра това. В смисъл, нещо викаш срещу другия отбор, нещо скандираш, ама то надяваме се, че не го мислиш наистина. То е като игра, да си малко адреналин, да освободиш малко енергия, която имат мъжете, особено някъде да изхабят. За сега само риторика. Не дай се Боже да стане не само риторика, ами физически, реални действия. Ама тук-там и зулуми се правят. Трябва да регулирам другите какво правят. Те нямат място тук. Това е в страната.
Разбира се, медиите, т.е. така наречените медии, които са в нашата страна, макар че то вече няма медии и всичко е смесено, интернет, социални мрежи, но за медиите това е страхотна храна. Страхотна храна е някой с някой да се кара. Какво по-хубаво от това да пишат как един лидер с друг лидер се кара, как са се сбили в парламента, как са се сбили на улицата, как вау, супер новина! Хората поглъщат и четат само заглавието, като идат и може да проверите, това са най-четените новини. Супер е да има някаква кавга, някакво разделение. Кой ще ти чете в църква благодат, всичко е мирно и тихо, всичко е добре? Що това новина ли е? Дай някаква кавга. Я си представете, двама пастори се сбили. Събота кой да вземе амвона в адвентната църква. След 3 крушета единия успял да изблъска, другия и се качил. Вау! Другия му фърлял, му забила една ножичка в крака. Това е новина. За четене. И медиите само това им дай. Колкото има разделение, давай да го 10 пъти, 100 пъти да го увеличим, да го разпрострем, да го направим още по-голямо. И това става една сладка храничка за всеки. Какво е в църквата? Втора точка. Това е в обществото в България. Често казваме, църквата е носител на спасение. Нали така? Църквата е светлина. Църквата е мир. Църквата е любов. Чували ли сте го? Когато бях пастор в Стара Загора, правихме едни вечери за влюбените, там по 14 февруари ли беше, то е Трифон Зарезан, па влюбени, много празници на едно, но и правихме интервюта по пътищата на хората, случайни граждани. Какво е за вас любовта? Страхотно е да правиш такива интервюта. И си спомням един човек. Мир и любов, мир и любов, мир и любов 3 пъти. Мир и любов. Само това повтаряш. Какво е за вас любовта? Мир и любов, мир и любов. И си казвам, да, това е църквата. Човек отива на библейски курс и слуша. Не гледай света отвън. Отвън са лоши хора, пияници, заляници, с задни мисли, обаче тук в църквата, тук е любов, тук хората се обичат. Не могат да спрат да се обичат, прегръщат се, толкова се обичат, чак да се чудиш. Как е възможно? Да, следват Исус Христос, да се обичат и така нататък. И да, това е, което църквата носи. Нали? В смисъл, тя носи мир, спасение на света, като представител на Исус Христос. Но през вековете църквата е доказала, че тенденциите, които са в обществото, са тенденции в църквата. Църковната история го показва. Има периоди, в които църквата отива да живее в гората, условно, или в някой отдалечен манастир, или на някоя висока планина, и има голяма вероятност тенденциите, които са в обществото, да не са тенденции в този манастир или в тази гора, защото тя не живее там, където са другите хора. Но в повечето случаи тенденциите, които са в църквата, т.е. в обществото, в държавата, са си тенденции и в църквата. Забелязали ли сте го? Ако отидете в пакистанска адвентна църква, примерно, тя ще се различава от българска адвентна църква. В
Пакистан хората са в родово общество, живеят си на големи семейства, събуват си обувките пред църквата, като влизат, защото така е казал Бог, и Мойсей си събул обувките, примерно, в Божието присъствие. Нали? В България или в Европа хората са си индивидуалисти, каквито са си и хората в обществото, нали? И така нататък. Просто няма как, ние си живеем в този свят, няма как тенденциите, които да са отвън, ако цялото общество, мъжете носят къса коса и в църквата носят къса коса, така беше през социализма, даже ако си с дълга коса, вън не си духовен. Защо? И обществото е така. Ама сега мъж може да пусне до кръста си коса, няма проблем, нали? Щом другите могат, и ние можем. Така, но така или иначе няма как тенденциите, които да са отвън, да не са и вътре. Дали ще е отношение към различния, дали ще е прическа, музика, долу-горе се повтарят. Което може да бъде опасно за църквата. Знаете онзи текст, не се съобразявайте с този свят, нали? Не се съобразявай. Хубаво, хвърляме смартфоните, слизаме от колите, качваме се на каруци. Нали? Не се съобразявай с този свят. Махаме компютрите, спираме записа и не се съобразяваме. Техниците нищо не казват. Така. И напоследък, особено в интернет пространството, аз не следя много социалните мрежи, но пък близки мои хора ги следят. И много е странно как се развива понякога една такава дива адвентна ярост спрямо от другите хора, спрямо различните. Дори преди години си правих труда да чета такива неща и съм чел неща от човек, който след това го виждам наживо и аз направо ме е страх да говоря с него. Той в интернет коли, беси, гони, праща по лагери и това е от църквата. Няма какво да се смеем. Ако беше един, ще кажем, явно човека не е много в кондиция духовна, сигурно е изолиран случай. Дори ми се е случвало хора да ми задават подвеждащи въпросчета, нали, в социалните медии, подвеждащи, и аз като отговоря, след това да кажат, такъв като теб не може да бъде пастор, не може да бъде и вярващ, не може да бъде и никакъв. Какво става? Гори на кладата, най-добре. Продажник на всичко, в което вярваме. Насочена към другите, още има оправдание. Ако сме насочени към католици, към невярващи, към атеисти, гностици, будисти, е добре. И понякога се насочва към собствените редици. Към собствената църква. Йоан и Яков казват, да кажем ли да ги удари гръм, Исусе, да слезе огън от небето и да ги изгори живи. Това казват Йоан и Яков. Можем ли да си представим, ако разказа свършваше до тук, примерно, и да речем, историята не продължава с това, което Исус отвръща. Думите на Исус ги няма. Някой ги е изтрил
и разказа свършва до тук с въпроса, който Йоан и Яков задават. Господи, говорим за най-близките ученици на Исус Христос, Господи, справедливо ли е, не е ли справедливо в края на краищата, не е ли най-доброто, което може да направим, да кажем да падне огън от небето? Те са едни невярващи, едни атеисти, едни заблудени. Не е ли това най-доброто? Интересно е, че в библейския разказ има още една основателна причина и тя е най-тежката, която винаги ме кара да се чудя кое е вярното и кое не е вярното. Защото Яков и Йоан дават библейски аргумент за своите действия. Това е най-важното в историята, което те правят. Те са добри читатели на Библията. Те са добри теолози. Те познават Стария Завет. Не са случайни хора. Те не работят на емоция. Те казват да направим ли така, както направи Илия. Нали разбирате? Аз нарочно си дадах труда да видя този текст наистина ли е такъв. Да, както направи Илия. В гръцкия текст пише, както направи пророк Илия, да направим ли и ние така? Ами извинявайте, нали, Илия, пророк Илия е модел на подражание в края на краищата. Илия е един от най-верните хора, които Бог избира в историята. Той се проявява като един от най-верните Божии мъже. Почти не мога да се сетя за друг, който е взет жив, нали така, на небето, както Илия. Много верни мъже е имал много верни хора е имал през вековете. Ама Илия така е бил верен на Бог, че Бог е преценил и го е взел жив на небето. Много библейски текстове ни казват, в края на времето, преди да дойде Исус Христос, ще дойде Илия. Нали, вече като метафора, като времена, които ще дойдат като модел, ще дойде Илия и ще обърне сърцата на поколенията едно към друго. Ще свърже Божия народ. Йоан Кръстител го пита, ти Илия ли си? Защото чакаме Илия да дойде. Втория Илия, третия Илия. Ами, ако някой се аргументира с Илия, какво да каже човек? Кажете ми. Нищо не може да кажеш. Идва някой и се аргументира с пророк Илия. Ако аз постъпвам като него, значи съм верен като него. Ако не постъпвам като него, значи шикалкавя. Знаете ли го този израз? Значи най-противното на християнството е шикалкавенето. Вярвам ли, не вярвам ли, нито казвам, че много вярвам, нито много, че не вярвам. Зависи. Малко като хамелеон постъпвам, ако ми оттърва, ще кажа, че съм вярващ, ако много сега не съм в добра ситуация, няма да казвам, че съм вярващ. Ако съм в събота, взема да спазвам, като съм на църква, духовните принципи, другото време чак толкова не се ангажирам. Една вяра, която е колеблива. А друго си е да си като Илия. Удреш по масата, огън да падне, довършва ги самаряните, ей това е вяра. И понякога сме изкушени да кажем, малко останахме верните в църквата. Тия, дето като Илия шамаросваме другите. Които шамаросваме външните, ама шамаросваме и нашите, когато шикалкавят. Ти къв вярваш си, бе? Бог трябва да те изчисти, че да може и църквата да е чиста, защото като те гледам, не си много за нашите редици. Сложно. Когато някой излиза с библейски аргументи, те няма как да се противоречи. И много често Библия, т.е.
посвещението, действията ни се изкривяват, използвайки библейски аргументи. Аргументирам, някой ме забива с библейски стих. Какво да кажа? Мога ли да противореча? Да кажа, не може. Това си е библейски текст. Аз вярвам в този текст, вярвам в Библията, вярвам в Бог, значи съобразявам се. И тия хора казват, щом Илия го е направил и ги е очистил, какво трябва да правим ние? Да действаме като Илия. Какво друго? Нали ти него го призна за верен Божий мъж? И някой в църквата може да каже, аз следвам Илия, ти кого следваш? Но разказа не свършва до тук. А има отговора, който Исус Христос дава. Разбира се, тук искам да поставя един много интересен въпрос, който аз не съм си отговорил на него. Как да разбера кога библейски аргумент е приложим и кога е неадекватен този библейски аргумент? Аргументирам се с Библията. Как да разбера дали съм адекватен или съм неадекватен? Как мислите? Цитирам Библията. Така постъпи този и аз така ще постъпя. Това вече е вглеждане в себе си. Спомням си една история от Стария Завет. Тя е описана в 4 книга на Царете, 22 и 23 глава. Аз само ще ги префразирам, защото са много дълги. 4 книга на Царете, 22 и 23 глава, разказват за цар Йосия. Това е един от най-верните царе в Израел. Дори текста казва, такъв като него не се роди. Преди него нямаше такъв, след него нямаше такъв. Пасхата, която той направи, нямаше такава преди него и след него. Може би се сещате. Той се справи с идолите, така, изброява се. Какво се случва с цар Йосия? Той открива книгата на Завета, книгата на закона там като разравят и той открива тази книга и казва да му я прочитат и те му я прочитат. И след това той казва, а сега какво да правим? Прочетахме, ама сега какво да правим? И пратеници от него отиват при пророчица Олда и тя им казва, ето какво вие днес трябва да правите. Тоест, ето какво означават Божиите думи за вас днес. Това е много интересен разказ. Тоест, имаш Библията, имаш Божието Слово, чета го, ама сега какво означава то за мен днес? Ами тук вече е Божия мъдрост. Бог трябва да ми даде духа си, мъдрост, да разбера какво означава за мен. Защото то е написано, ама дали едно към едно мога да го приложа както Илия, явно не. Просто трябва Божия мъдрост. И точно за тази Божия мъдрост и за този дух говори Исус Христос, когато отговаря на учениците. Искам да завършим с този библейски текст. В Лука 9 глава, разбира се, в някои Библии то е с червено, това са думи на Исус Христос. Може би тях още повече трябва да ги имаме предвид, когато изучаваме. Този библейски текст може да се нарече златен стих, като други златни. В Лука, в нашия пасаж, 9 глава, 55. Вие не знаете на какъв дух сте, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. Между другото, този израз вие не знаете на какъв дух сте, също има своето конкретно приложение тук.
Какво е то? Исус Христос изпраща учениците да проповядват, да лекуват, да изгонват духове. Нали знаете това? Да изгонват зли духове. Учениците да гонят злото в човека, да гонят злите думи, да гонят злите намерения в хората. Да сеят другия дух на мир, да сеят духа на разбирателство, да сеят духа на това, което свързва хората, не това, което ги разделя. И Исус ги праща да гонят зли духове, а пък сега им казва: аз ви пращам да гоните зли духове, пък този дух май се е вселил във вас. Разбирате ли? Как ще гониш на другия злите духове, ако той живее в теб? Не знаете на какъв дух сте. Тоест духа, в който живее в вас, не е моя дух. Той е различен. Защото човешкият син не е дошъл да погуби, но да спаси. Човешкият син не е дошъл да погуби, но да спаси. И така завършвам с църква благодат, защото ние сме църква благодат, т.е. сме под благодат, нали така? Никоя друга църква адвентна в България не е посмяла да каже: ние сме под благодат. Името ни е благодат. Благодат. И пожеланието ми е, щом благодат за нас, щом има благодат за нас, нека да има благодат и за другите. Независимо дали са от друга църква, дали са от друга деноминация, дали са от друга култура, дали са от друг етнос, дали са различни от нашите разбирания, да има благодат и за другите. Скоро беше Деня на будителите. 1 ноември, от известно време го въведаха като Ден на будителите, български. И скоро гледах и филма Гунди за този футболист на Левски. Гунди, легенда за любовта, и ми направи впечатление, нищо, че е футболист. Когато човека умира някъде между, никой не ги е броил, но между 300 и 550 хиляди човека присъстват на неговото погребение. Много хубав филм, между другото. Аз го бях чел и преди това за погребението му. Между 300 и 550 хиляди човека присъстват на неговото погребение. Говорим за време, в което няма интернет, няма социални медии, няма как да разбереш дори, че се е случило. Малата се носи от човек на човек. И нещо много важно. Говорим за време, в което не можеш да кажеш на шефа си на работа: днеска няма да идвам на работа. Отивам в София. Напротив, трябва буквално да избягаш от работа, за да отидеш. До там, че тогавашната власт казва кой е допуснал и кои ръководители на фабрики, на заводи са допуснали хората да не отидат на работа, а да отидат в София. Това бунт ли се готви? Какво е? Така са мислили. Някакъв национален бунт. А то какво е? Човек, който обединява хората. Това е ролята на църквата. Не да разединява, не да разделя. И там събират миньори, прости работници, селяни, интелигентни, министри, професори при един човек, защото ми е дал пример за човечност, за доброта. И това е ролята на църквата, на будителството. Да обединява. И аз вярвам, че църква благодат е такава, която обединява всички хора. Бог да ни помага. Гърма, който пада от небето, е Божия дух, който ни променя, а не който убива другите.
е пожеланието ми. Амин.